в невероятния свят на Power Ranger Jungle Fury и стани истински герой. Сражавай се с могъщите трансформери Power Rangers и побеждавай злото. Избери своя герой, бързият Jaguar Transformers, силният Слон Трансформер или мощният Gorilla Ranger и се подготви за епични приключения. Сглобявай и трансформирай своя рейнджер, за да станеш непобедим. Избери своя любим герой и го превърни в бойна машина. Враговете няма да имат шанс срещу твоя могъщ рейнджер. Покани приятелите си и се забавлявайте с невероятните трансформери, които ще превърнат всяка игра в истинско приключение. Стани легенда с Power Rangers и побеждавай злото. Не пропускай! Поръчай сега своя Power Rangers само за 29,90. Обади се на телефон 02 809 2004 и стани част от света на героичните битки. Победи злото и се превърни в истински герой с Power Rangers.